банда домашни заложници. Не знам на вас как ви се отразява целият този ужас, но мен е нещо, което ме спасява музиката, затова постоянно пея. А това, което звучи в момента е Риана, Love on the Brain, една акустична версия. Сега ще пусна от начало, за да се пробвам да изпея, пък се надявам, че вас ще ви разнообразя по този начин. Love.